Здравейте! Преди час и половина-два имах едно обаждане, което ме накара да направя това видео. Казвам се Весела Балтова и съм холистичен лекар. Смисъла на обаждането беше колко е важно нашето раждане, начинът по който се раждаме. Всъщност нашите убеждения и емоции се създават и формират още след нашето зачеване. Но също така и друг много важен момент е начинът, по който се появяваме на този свят, т.е. нашето раждане. Не напразно напоследък толкова се говори за пренатално възпитание. Всъщност това е начин да направим връзка с детето си още преди то да се появи на белия свят, като му пускаме музика, разказваме приказки, правим любими неща, които по-късно бихме искали да правим с него. Раждането, начина по който се раждаме и цялата история на бременността, историята на самото раждане, оформят жизнено важни убеждения за начина, който ние по-късно ще комуникираме със света, ще възприемаме света. И при това не е само на чисто емоционален план, това е на физическо ниво. Тоест предопределя болестите, състоянията, към които ще бъдем предразположени и как ще ни се отразяват. Има психолози, които се занимават точно с това направление и реално те могат да кажат, ако човек дойде при тях на съзнателна възраст, след 35 годишна, 40 годишна възраст и каже своите оплаквания, своите болешки, те могат да кажат как човек се е родил, как е протекла неговата бременност, как се е чувствала майка му. Тоест все повече медицината се обръща към тези моменти от раждането, преди раждането и даже преди зачатието. Защото реално те могат да определят нашия емоционален живот, умственото ни състояние и изобщо как ние ще живеем живота си след това. Сега за моята пациентка, която консултирах онлайн преди месец и половина. Жената беше 3 или 4 месеца след раждане. Раждането не беше протекло много леко, въпреки че тя така с желание искала да роди нормално, но се е наложила упойка, след което се е наложила да се извади бебенцето с секцио. Както да е, всичко е минало и заминало. Но когато тя се прибира в къщи и месец и половина след това забелязва, че главоболията, замайванията и даже както тя описва състоянието, появило се едно състояние на дезориентация, не отминават. По същия начин и бебето е било прекалено залепено за нея, т.е. тя не е могла изобщо да го отдели от себе си. Започвал е неистов плач, както и плач по цяла нощ. Това всъщност са причините, за които тя ме потърси. Проведахме една програма за пречистване, детоксикация от медикаментите, които са били използвани, както и противостресова терапия или успяхме да повлияем и чрез нея на бебенцето за стреса, който той е получил реално при това продължително раждане с и медикаментозна намеса.
В момента те вече са значително по-добре. Майката даже беше очудена, че така е успяла дистанционно да си реши проблема. Но това още веднъж нали, ме кара да подчертая колко е важно в модерния свят как се раждаме, защото в модерния свят ние се раждаме по модерен начин, много често без реално да си даваме сметка какво отражение има всичко това върху нашия живот по-нататък. Пряко върху майката, върху бебето, също върху тяхното самочувствие, след като мине всичко това и те се приберат в къщи. Приятели, споделите, ако имате подобни ситуации, би ми било интересно. Аз си правя някакви връзки и разучавам този проблем. Пишете, можете да поствате отдолу или ако имате нужда и на лични съобщения. Желая ви хубав и спокоен следобед.